За мен тази изложба е празник, отдавна исках да се случи. И се надявам това да бъде празник и за моите приятели и публиката, които знаят и не знаят за моето изкуство. Радвам се, че ще имам възможността в галерия Нюанс, прекрасна галерия, да покажа голяма част от новите си неща и последните 2-3 години, които съм рисувал също. А за мен е също голямата радост е, че моят приятел Найджел Кенеди след броени минути ще бъде тук като мой специален гост и наш специален гост, разбира се, и на галерията. И нека да се оставим да бъдем изненадани. Много съм щастлив. Надявам се, че ще стане всичко много добре. Музиката е част от моето изкуство. Цветовете, нещата от живота, какво да ви кажа. Нека картините да говорят сами за себе си и за моите душевни вълнения като артист. Интересно се впиша, защото той е просто много отношение. Вие заедно мислите от Диема и Рекъл, мислите от Витално Стъчение за Тенече. Няма значение. Може, днес интервюто, господин? Добре, само. Не също. Верно, да? Телефон, лекар. Там е там не също да пъдава. Това е накрая. Да, да, да. Абсолютно. Ромео. Я отлично. Още ти говоря. Да. Давай гледайте. Има нарешено. Добре. Чай да ти. Благодаря. Благодаря. Yeah.
I don't think the technical support is going to be
do what you like. We don't get lights on it. We can work on it. And while we play it, because the song's about life. Well, that's been tried. Think about it. Yeah. You know, and like, you know, the song can be 12 minutes long, so there's a long time to fucking... Just to improvise something. Yeah, also say from a sunset. Why minutes. Not? And improvise. Yeah. I get a big question. Because this guy can improvise on the canvas like boom. Like Nigel. Yeah, we're the same, man. Yeah, but I don't use this equipment like wah wah pedal. No wah wah. You got wah wah brush. Wah wah brush. Yeah. Try baby and brush. Wah wah pastel. Yeah. Yeah. Killer. Okay, man. Top shit, man. We can make it happen. Beautiful. Right? Okay. Mate, why not? Motherfucker. I'll take some stuff. Top shit. Yeah. Great. I'll prepare the canvas tomorrow. Excellent. Approximately so big. Yeah. Big bastard. Yeah. Yeah, man. Why not? Pleasure, man. Good to meet you. Okay. Well, that's it. Yeah. And this one is so beautiful. You gotta have a look at it. You know, the and then... Come here. Ivan. Yes. I'm Nigel. Hi. Hey, beautiful. So what's happening, man? I don't know. Didn't take a phone call. Okay. Let's get started. Уважаеми гости, колеги и приятели, от името на екипа на Галерия Нюанс искам да ви приветствам с добре дошли на нашето специално събитие. Dear ladies and gentlemen, on the name of the Nuance Art Gallery, I want to welcome you to our exhibition. Тази вечер съм особено развълнувана, защото осъществихме една отдавна планувана и дълбочаквана изява на един от най-добрите ни живописи Румен Рачев и неговия стар приятел Найджел Кенеди. Old pal. Old pal. Old friend. Yeah, man. За нас е невероятно удоволствие и чест да ви посрещнем тук. Благодаря ви, че откликнахте на нашата покана. Ще дам думата на нашата галеристка изкуствоведка Теодора Петева за няколко думи за изкуството на Румен. Дълго си мислих какво да кажа при откриването на тази изложба, дали да произнеса 60 минути доклад за това кога и къде е роден Румен Рачев, какви творби е създал и какво е тяхното място в българското и световното изкуство, или да бъда по-кратка. Благодарим на всички, thank you all. Трудно ми е да опиша с думи вълнението, което изпитвам в момента. Искам да дам, да поканя, да поздрави нашата публика, нашия специален гост. I would like to say that I've known my friend for maybe 15 years. Maybe 16 or 17. 16 or 17 years. Yeah. And straight away I saw this gentleman's paintings. It's something unique. Not just in Europe, but the world. You know, it's a unique, generous talent, and you get the message from the pictures in a way which is emotional as well as technical. You know, he has a fantastic technique, but you don't see the technique, because a great technique, you're not aware of it. And like, he's such a big heart and such a unique vision that it's always a special experience to see one of Rumen's
pictures. So thank you, Roman. This fucker been here in Eisenach. Roman and myself, the first project we did together was for Johann Sebastian Bach. And so I will play you some Johann Sebastian Bach. We both love jazz. I think Bach is also the father of jazz because of the harmonic development that he has. So here we go. This is for Roman, Johann Sebastian Bach. Thank you. Thank you very much, guys.